Здравейте, скъпи последователи! В това видео няма да ви покажа рецепта, а подаръка, с който моята половинка ме изненада на 27-я ми рожден ден, а именно 4-дневна екскурзия в Париж. Както видяхте в предния кадър, вече сме стегнали куфарите, заведохме децата на градина и към 10 часа сутринта потеглихме в посока Франция. Пътят ни беше изключително лек и трябваше около 8 часа. Ето в този момент влязохме във Франция и, както може да видите, започнаха да се появяват табели с името на града Париж, което ни развълнува още повече. Честно казано, влизайки в Париж ни отне около 40-50 минути да стигнем до самия му център. Движението в града е изключително натоварено и хаотично, но в крайна сметка ето ни и нас в центъра на Париж. Пристигнахме. Тук паркираме пред хотела, за да свалим багажа си и да се настаним. Той се намира на топ локация, само на 900 метра от Айфеловата кула и на 100 метра от метростанция Дуплейкс. Точно заради това и цената на нощувка плюс закуска беше малко по-скъпа, но определено се заслужаваше. Хотела разполага и със собствен паркинг, което беше огромно удобство за нас. Стаята ни беше страхотна, разполагахме с огромно удобно кралско легло, гардеробче за дрехи и сейф за по-скъпи лични вещи. Банята беше изключително чиста и удобна и разполагаше с всичко необходимо. Едно от най-хубавите неща на стаята беше гледката от прозореца, на която се наслаждавахме и сутрин, и късно вечер. А ето я и нея. Като за добре дошли в Париж, решихме да изпием по един welcome drink в заведение в близост до хотела, а след това да починем, за да съберем сили за утрешния втори ден в Париж, който бе изпълнен с много емоции и много красота. Тук набързо ви показвам няколко кадра от ден втори в Париж, а цялото видео как премина той и кои забележителности посетихме, вижте в следващото видео.